Специален поздрав за Рейхан от неговия брат Ирхан и неговото семейство, които му пожелават да е жив и здрав, да върви само напред и нагоре и много го обичат. Ой, Няжа! Братко мой, чуй ме ти, каквото и да става, теб съм запомни. Не бих те предал, не бих те продал, до теб съм, братко, не се плаши. Братко мой, чуй ме ти, каквото и да става, до теб съм, запомни. Не бих те предал, не бих те продал, до теб съм, Рейхан, не се плаши. За най-готините оригинално и аз шале Рейхане. Този беден свят аз съм богат, с моя брат ще го обичам, ще го закриля, докато имам сили да дишам. В този беден свят аз съм богат, с моя брат ще го обичам, ще го закриля, докато имам сили да дишам. Братко мой, чуй ме ти, каквото и да става, до теб съм, помни. Не бих те предал, не бих те продал, до теб съм, братко, не се плаши. Братко мой, чуй ме ти, каквото и да става, не се плаши. Не бих те предал, не бих те продал, до теб съм, брат ми, не се плаши. Ой, Няжа, за Рейхан оригинално от цялото му семейство. Хей! Оле, ле, ади Рейхане, ади Рейхан, барбадия, оге, басте, barbalengue, suralengue, tequila pava, te pasa la pava, Masha Metka, Orino, yes sir. Братко мой, чуй ме ти, каквото и да става, до теб съм, запомни. Не бих те предал, не бих те продал, не се плаши, братко ти. Братко мой, чуй ме ти, каквото и да става, до теб съм, запомни. Не бих те предал, не бих те продал, до теб съм, братко. Ti ne se plaši.